мъгла над водата. 3 кафета, 2 лъфа, едната въдица назад. Старото кепче багажника чака. Днеска ще влиза в игра, не за украса замята. Маратон кикалта, ама кефа е чист. Комарите хапата, аз се смея на риск. Дай да вържам късмет, вика дядо от брики ми подава тайна стръв, случайно и така. По река Тунджа всичко ми е точно. Слънцето притича, пувката се носи кротко. Върлям, дърпам, пак се смея мощно. Дали ще глъвне, все ми е хубаво толкова. По река Тунджа грижи ми изтича. Течението ги взима, кой да ги издирва. Хора викат брат. Здравейте, приятели! С Криско дойдохме да открием стокарската нова година. Направихме едно долу-горе приятно риболов. На работа до 4 следобед и дойдохме по-късничко. Срещнахме тук колеги, които казаха, че единия е фанал 4, другия не знам си колко штукички. И бяха ги наболи вече, обаче успяхме да хванем двечки. И доста откачени има. Абе, ще видите в видеото. Приятно гледане. Първи кастинг. Айде. За тази година. Къде да стана да не ме закачиш? Кой е кафява водата? Давай, мятай. Що мяташ пак на същото място? Текла вода, не е по танки. Не, просто прави паузи. Аз правя. Штуката в паузите удря. Или много бавно водене. Ти не дъпна като. Ще риба. Нататък. Много на едно място не трябва да стояваме. Да обиколим навсякъде, че нямаме време. Като ни кълве, какво да правим тук? Здрасти. Ние сега за първи път фърляме. Тък му дойдохме. При вас? Ама манинки. Штука? По 45 санта малко штуки. 4 фанаха и там. Да, то тук долу-горе такъв е размера. Няма по-големи. Всичко е изярено. Айде. Че се е набоден. Не.
Айде, откриването. Първата штука. Чакай, ще я извадим сега. Първата штука за тази година е на лице. Опа! Откачи се. Откачи се. Чакай. Паднах. Ужас. Чакай. Ето я. Маленькото зверче. Ето го. Маленькото зверче. Красавица. Мъничка, но штука. Айде, да я пускаме обратно. Да живее. Голям кеф. Ето е успешната примамка да покажа. Силиконче на Savage Gear. Много добро. Той има някакъв надпис тук. Savage Gear 10 см. Метален повод с лайтовата въртичка. До 10 грама акция. Голям кеф. Айде, продължаваме да има сука. Има сега два последователни удара, един след друг. Обаче е нещо древно, може и костур да е. Изглежда ми като удар на костур. Сега нямаш нищо. Сверление. Тя се оплела. С 0,4 въкно съм. И метален повод. Може и древна штука да е била. Тук има само древни. Всичко е изярено. По-едро.
Някакви дребни костурчета ли какво я атакуват. Може и дребна штукичка да е. Не виждам ги, ама не мога да разбера каква е рибата. Добре, пак. Ей там удрят някакви дърбосъци, ама какви са? Не мога да разбера. Десет сантиметров силикон атакуват дръбосъците. Сигурно са колкото силикона големи, тъй като ги виждам. Още една. Пак е маничка. Да, не са откачи, вече имам 3-4 откачени. Пак е малка. Уха! Забиса водорасите. Много е хитра. Опалянка! Хубавица! Този път ще с кохера. Айде, готово. Ето я. Красавица. Айде. Да отплава, да порасне голяма. Мале, избега с 300. О, колко преди той се откачиха наистина. Продължаваме с риболова с кръско. Да покажем и втората примамка, която хванахме, забравих. Той е двуделен вобер, има страхотна игра. Няма марка, китайски. Кама някаква умряла хубавица. Мязваме на распер. Но не мога да я видя. Да. Распер. Много хубав распер. Уникален. Покажи го на камерата и виж, кажи, че се обхвана. Да не го пипам, че знам ли от кой умрял. Мале, Криско, имаш сега невероятен удар. Точно преди да извари нещо голямо. Прас, като му удари силикона и той се стресна. Много яко беше. Давай пак. Направи така с вълна. С тази малка въричка до 8 грама за кефали. Някой добра штука ще и била, ми се струва. Аре бе, давай мятай бе. Май те с водорасли. Нищо им не. И спрей паузи, разбираш, да може да го вземе. Тя не можа да го вземе. Много бързо го извари.
Накрая само с върха е чак, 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 чак да стои над водата. Ате. Няма, то един път става. Голям удар беше. Право, пляс! Се чу. Изплиска.